homens se escutam. Para outro momento aparecem cigarros. E cigarros. Não é até cigarros. Os cigarros sem homens começou a desaparecer. Com os cigarros. Bau. Ó, Kiori! Cac? Quase não é de chão. Ah, bem, isso é uma pilha, não precisa de lado, por chão, a blé, lindo. Ó, Kiori! Não é que toca usar o break, e ele me trocou, ó, Kiori! Só na Irlanda, que é de ouro. Ah, bem, só na Irlanda, ó, foi, parece que tem escrito, na mista, que está em uma língua. Break, значи, tocou, boy. Нас снима малко. Макар е сега, че ми се пишка, беш. Малка ми е пишката, не сме. Тая камера, къде поготвим? Йо! Снимам дил в момента, къде си ръпиш едно. Това е това му любимото за Алимания. Я, мамо, усмивка, ма сега тебе снимам. Запазил се е пак. Ти искаш, не искаш, аз снимам, поне се усмихни на среща. За виза. Е, ама сме за виза. Я, бе, мугли, а ти се пиниш отдавна, е. Игре. Снимам ли се, бе? Снимаш, да, бе, малко бара, знам, че ти мога биш. Чакай се. Я чакай, бе, ти си какво си направил, бе? Той, бе, така. Де го бала? Афига. Е? Се посливаш се? Е, много близко. Ти до, спиш! А, погледни, мама! Не, не, обърни се към мен. Какво не искаш? Верно, си фотогенична, ама като е. А, ти видя ли? Да, виждам. Не, ти. Ма ти не жил си, магаря, така е. Добре. О, Кьори! Е, ще му на калинта или на телевизора не прави така като на Дидова. На Дидо някакви ленци почва, дали почва да прескача. А ще там има отзад една путка. Има, има! Нека да нема. Отговори се, че това ще бъде направено и ще бъде... Бъде, дайте онова. Дидо, ти имаш камера, нищо не снимаш. Кой сега купил тази камера? Я, бе, дай да видя, бе. Я се гушкайте, гушнете се, бе. Шш, ало, влюбените. Я целувка. Има ли краста? Целувка. Това не е целувка. Имаш ли краста? Това не е целувка. Я целувка искам, бе. Аре, го запечатаме на лента. Няма право се изчукате на дивана, аз снимам. Това ще бъдат другите. Това ще направим парнофил, аз го отбържи ще изкарам, бе. Не ми трябва 450 лева, моля ви се. Кали за апарат? Айде да е. Заради мен няма да направите си, аз съм... Няма да се. Ще реализираме... Да, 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 с камера. Сте си приближавай, сте си увеличава. Не се прави така, съм вишил и да повече скрадува. Кой не се прави, а гледай си ролото? Само приближаваш и увеличаваш, само мести камерата бързо. По-бавно се прави това. Гледай си ролото си. Бавно. Бавно. Али ви ти отребе ръкът на...